Връх Лотце, висок 8516 метра, е четвъртият по големина 8000-ник в света. 4 години човешки крак не е стъпвал на него. През тази година българинът Атанас Катов решава да поправи тази статистика и да запише името си. Там, в книгата на алпинистите, като първият веган в света, изкачил връх Лотце. 36 години след Христо Проданов, Атанас Скатов става вторият българин, покорил 8000-ника. Всички се питат какво е да видиш света от високо. Скатов описва тази гледка с една дума – вълшебно. И в 5 часа и 20 минути, 17 часа и 20 минути, почти на залез, аз бях на върха и съм снимал и дори залеза от върха на Лотце. Беше невероятно красиво. Невероятно красиво, виждаш се Еверест. На Еверест също имаше облаци, но нямаше вятър. Покоряването на Еверест и Лотце е белязано и с много трудности. През тази година броят на алпинистите, решили да изкачат Еверест, достига 386. Само 20% обаче успяват да се изкачат до заветния връх. Според Скатов, лошите метеорологични условия и силният вятър са най-голямата трудност. Планината, освен красота, дава и своите уроци на всички, докоснали се до нея. Много неща научих на тази експедиция. Борбата беше изключително трудна, особено вътрешна борба, защото, нали, както ви бях казал, аз бях и разболял и много дни изкарах. За първи път в моя живот изкарах 11 дни над 6500 метра. От 12 май до 23 май съм бил на височина над 6500 метра, където има между 35 и 37% усвояем кислород, колкото е тук в момента. През тази година индийката Аншу Джамсампа стана и първата жена в света, покорила Еверест два пъти в рамките на 5 дни. След дългото пътуване и поредната експедиция, българинът Атанас Скатов е на път да се откаже. Но връщайки се на родна земя и виждайки одобрението на хората, той решава да продължи своята мисия, а именно да изкачи 14-те 8000-ника на планетата.